Здравейте! Казвам се Ирина Тенмикова и съм признат изследовател в Институт Кейт. Работя в областта на обработката на естествен език или така наречения Natural Language Processing. Работя по проекти, които са хем приложни, хем интердисциплинарни, хем с голямо значение за България. Поради тази причина тези проекти са хем интересни, хем предизвикателни. Един от проектите е свързан с извличането на текстове и изображения от социалните медии на тема кризисни ситуации. Втория проект е свързан с разпознаването на дезинформация чрез психолингвистични маркери и машинно обучение, като проектът включва и разпознаването на така наречените текстови дипфейкове. Ако искате да работите по един от тези интересни проекти, интересно ли е да работите с машинно обучение, да работите с текстови изображения, както и да разпознавате текстове, които се генерират от езикови модели като ChatGPT, може да кандидатствате на стаж при нас. За да кандидатствате на стаж при нас, ви е необходимо да имате сериозни умения по програмиране на Python или да имате силен интерес да развиете такива умения. Стажа ще ви донесе много полезни знания и умения за бъдещата ви кариера, в случай, че искате да работите в науката или искате да работите в многото български международни компании, които се занимават с обработката на естествен език и изображение. За да кандидатствате, трябва да изпратите автобиография и мотивационно писмо на линка и на имейла, които са посочени на сайта на института. Очакваме ви!